Здравейте, от Geraka.com представя поредният артикул от продуктовата гама на Тека. Това е готварски плот от серията Teka ER321. Това е стъклокерамичен индукционен плот с сензорно управление, дори има звукова сигнализация, детектор за подходящи готварски съдове, тъй като тук са по-различни от обикновените. Има сензор за големината на готварските съдове, има независимо програмиране на всяка зона, дигитално програмиране на времето за готвене, хронометър с звукова аларма. Има функция свръхмощност, както и функция поддържане на топла храна. Има функция за максимално нагряване и автоматично връщане на желаната по-ниска степен. Има блокировка на управлението за по-добра безопасност. Има автоматично изключване при покриване или замърсяване на контролния панел. Има две готварски зони, които виждате. Има индикатор за остатъчна топлина, максималната мощност на артикула е 3,2 кВт, има автоматично изключване, както и защита срещу прегряване. Ако забелязвате,